Днес ще работим по образователно направление изобразително изкуство. Но преди това искам да ви попитам, кои празници наближават? Да, точно така, наближават коледните празници. Какво липсва вън? Кое прави Коледа така вълшебна? Какво искате да завали и го чакате с нетърпение, както и аз? За да играете, да се пързаляте. Сняг, разбира се. А щом има сняг, какво можем да си направим от него? Снежен човек. Помните ли как се забавлявахме в детската градина, докато правехме снежни човеци? Всички се включиха, и малки, и големи, и ни хареса много. Създадохме дори цяло семейство от снежковци. Най-големият от тях бе татко Скьор, на който всички много му се радвахме. Но сега навън няма сняг. Няма как да си направим отново снежковци. Не и от сняг. Сетих се. Може да направим по същия начин снежен човек, но от пластелин. Ако използваме бял пластелин, ще изглежда до суш като тях, но малко по-малък, все едно от снежни топки. Днешната ни задача по изобразително изкуство е да моделираме снежен човек от пластелин. Но ние вече имаме опит с големите снежни човеци, които правихме навън. За целта е необходимо да си приготвите материалите, с които ще работите. Подложка за пластелин, ножче за пластелин, цветове, с които смятате, че ще работите. Разбира се, основният ще е бялото. Може да използвате клечки за зъби, за натиск или да направите резки, както и допълнителните елементи за украса. Който няма подложка, дъска за пластелин, може да използва картон. Който не разполага с пластелин, ще кача рецепта, за да направите такъв. Вече имате опит с правенето му и знаем, че се получава. Ето ги и моите инструменти. Приготвила съм бял пластелин. Преди да започнем да моделираме, хубаво ще трябва да го намачкаме, за да умекне. Имайте в предвид, че трябва да го разделим на 3 части. Отделете част от пластелина, който ще използвате за ръцете, а след това започваме с белите снежни топки. Тук е показано схематично частите на снежния човек. Първата топка, която ще ни е основата, я правим най-голяма, втората средна, а третата най-малка, защото ще ни послужи за глава на снежния човек. Ето, аз си разточих 3 снежно-бели топки в различни размери – малка, средна и най-голяма. Това го постигнах, като сложих разделената част на пластелина между дланите на ръцете си и започнах да го обвалвам във въртеливи движения. Направете го и вие. Ще видите, че ще ви се получи. Слепете 3 топки една с друга, като следвате голяма за основа, средна за тяло и малка за глава. Не натискайте много, за да не се деформират топките. Ако много ви е сложно с 3 топки и не можете добре да ги закрепите, бихте могли да използвате и 2. Също се получава красив снежен човек. Тук съм си приготвила частите на ръцете, както виждате в бяло, и парче пластелин, който съм оформила като квадрат, защото искам Снежко да държи подарък. Подаръка обикновено има и панделка. Затова чрез овалване и изтъняване направих 2 връзки, които ще използвам за нея. Така ще изглежда направения от мен подарък, който ще сложа Снежко да държи.
Дойде ред и на шала. Разточете между дланите отново и изтънете избрания от вас цвят. Ще се получи страхотен шал. Ръцете на снежния човек можем да ги направим на принципа с шала, като от края отрежем с ножче за пластелин, за да направим разклонение. Вижте колко красиво изглежда. Все едно сме сложили истински колони на ръцете. Ето го и моя шал. Този ефект с резките от двата края получих чрез използване на ножче за пластелин. Ако не разполагате с такова, може да нарежете пластелина от края и с клечки за зъби или с други инструменти, които разполагате в къщи. Кой Снежко е без шапка? Че той е зима. Ще му е студено. Сега май е момента да ви покажа два начина на оформяне на шапка. Първият е този, който виждате на екрана. Оформяме едно топче с избран от нас цвят. Притискаме го отгоре, за да стане с заострен връх. Бутаме пръстчето в средата на дебелата част и правим дупка за главата на снежния човек. И хоп, готово! Ако искате, може да добавите, както на картинката, и едно топче отзад, за да стане като истинска шапка. Втория начин е да направим едно топче, след това да го сплескаме. Това ще е основата на една елегантна шапка. Оформяме и горната част във форма на цилиндър, изглеждащ като капачка от парафюм, например. За тези, на които им е трудно да направят ръцете на снежния човек, могат да използват и клечки за зъби, които да забият във втората топка. Оформете носа с малко червен или оранжев цвят, като вземете малко топче и го заострите отпред. Прилепете го към най-малката топка, където е главата на снежния човек. За очите и копчетата на снежния човек използвайте цвят, който вие прецените, като направите мънички топченца. А също така може да оформите устата с малко разточено пластелинче, какъвто цвят прецените. Може да е черен, може да е червен, както вие решите. Също така може и да го нарежете просто като уста с ножче. Ако решите, може да облечете снежния човек, така че да не му е студено. Ще очаквам снимки на готовите снежни човеци, които сте направили и където сте проявили творчество. А когато падне сняг, ще излезем навън заедно и отново ще си направим огромни снежни човеци. Днес децата вън на двора си направиха от сняг цял човек голям и страшен с тояга и кълпак. Хей, хей, ха-ха-ха, с тояга и кълпак. Хей, хей, ха-ха-ха, с тояга и кълпак. Нос от морков и очички, вижте го какъв е мил. Пък и чудно име има, кръстиха го те Страхил. Хей, хей, ха-ха-ха, кръстиха го те Страхил. Хей, хей, ха-ха-ха, кръстиха го те Страхил. Но не щеш ли заю-баю, посред нощ ей тук се скрил. Погледа той човека и кураж голям събра. Хей, хей, ха-ха-ха, и кураж голям събра. Хей, хей, ха-ха-ха, и кураж голям събра. Хоп подскочи и на лапа на Страхила той носа. Сладко, сладко го захруска и излапа на часа. Хей, хей, ха-ха-ха, и излапа на часа. Хей, хей, ха-ха-ха, и излапа на часа.
Заю-баю пак подскочи и му рече с весел глас: теб носът ти е за хубост, но храна е той за нас. Хей, хей, ха-ха-ха, но храна е той за нас. Хей, хей, ха-ха-ха, но храна е той за нас.